това общение, което имаме всички тук тази вечер в Твоето име. Ние сме се събрали да Те хвалиме, да славим името Ти, да слушаме Твоето Слово. Господи, молим Ти се, ако имаме нещо, което не Ти е угодно, молим Те да ни простиш, защото все пак ние сме хора, по някой път се грешаваме, по някой път, Господи, отиваме против волята Ти. Но Ти, понеже познаваш нашето естество, ние вярваме, че Ти ще ни простиш и дай ни тази вечер да се радваме заедно с Твоя Свят и Дух тук на това място, защото знаеме и вярваме, че Ти си тук между нас, защото ние Те хвалиме, ние Те обичаме, ние, Господи, обичаме Твоя закон, обичаме, Господи, Твоето общение, затова Ти благодарим за всичко. Дай наистина да се радваме в Твоето име. Амин. Амин.